И здравейте, приятели! Това е втори епизод от Adventure Quest World. Миналия път знам, че в епизода казах Adventure Quest Time. Сега вече научихме тук. И вече тук при мен е Найден. Горо е! Абе, няма да използваме такива имена от играта. Ти се Найден, аз мъже, чуйте. О, човек, бах си мощна, вие каква броня. 20 мили. Сега ще се срещнем да направим един ивент. И от миналия път казах, че ще бием босове само. Обещах, не знам да ще го направих. Ето го горе, или по-точно Найден. Ай, босове, защото им обещахме върта. Какъв точно? Търс игра не е ПВП, човек, да го запукаме. Ай, къде ще ходим? Марио, чуете? Абе, отдена човек един бос много ме изкефи. В миналия епизод видяхте, че го бих след едни други хора. Обаче аз избягах, защото бях на 50 кръв. Идва да виж какъв бос. Аз избягах, защото бях на 50 кръв. И докато са върнат, те уния вече бяха го убили. Сега ще пробваме само двамата с Найден, да го отрепим. Ние сме трепали босове около... 200 хиляди. Баш 200 хиляди. Абе, 150 хиляди... То се е много лесен. За нас е на 2 удара. Ай, бе, не е, да. Аре, идва, ето го. Телепортни са. Тото и не е бос. Бос е! Да. Чай да справя звука на телевизора, за кора бос е. Смол танкер пето. Да. Само да ви кажа, скоро ще започва Найден той да снима клипове, ще му пратя програмата и да поставите неговия профил. Ти профил в YouTube имаш ли? Не. Имам. На мен е по 80, 70. Или по 200-300. Човек, аз не съм със силния меч. Аз нямам силен меч, бе. Човек, то тук може ли да се дават? Не. Жалко. О, дадах му 160 и нещо. О, 247! Да. Може аз след малко да хилпна и да умра. Не съм боя. Хилпни. Идвам. И тук единствена мисля в игри... Дайте, ти не може да... Мислената игра. Те веднага се намесват. Той още не е пипна. Толкова не съм намесли. Батка ми набързо. Тя мисля да имам и нов човек в групата. Да имам един. Що максималното ми беше 40-50 или колко? Нито се видигат всяка година по 5. Няма го трябва пак. Чест, кажи ми с кой мързи, да? Ще кажа спре клипове. Що? Да ми прачиш програмата. Сега правя. Няма да ви кажеш да го правим. Тя лесна е, тя не е като фрапа. Спирай. Чакай, ще го пусна на пауза клипа за малко, защото с много нахалство. Здравейте, съжалявам за спирането на клипа, то са малко такова продажам програмите. Ще спирам клипа, защото днеска цял ден съм на компа. Ти го още ли нещо? Чувате ли? Да.
Ко направи? Скипа гейм. Бръц. Ако мислите, че Найден е ужасен, харесайте видеото. 5 милиона лайка сега. Ничего прави да долу. Муца, бе, бате. Ще спирам къпа, защото днеска сега бях на компа и трябва да излизам навънка И да ми оправи програмата и ще снимаме до вечера. Може би аз може да направя един клип и да го каша. Да, ма ти ще правиш отделни епизоди. Значи, вечер може да качаваш един клип. Да, Жичо, казвай. И тъй, това е краят, очаквайте. Очаквайте още епизоди от Adventure Quest World. Тук го пиши, там го четах. И това ще. Това беше края на втори епизод. Очаквайте трети. И